Какво сега, хора? Нещо видео ще реагираме на видеа, които видя в YouTube. Хора, да ви кажа честно, че много чува какво видео на лов преди един час на светът на ванката. Нека да го видим. Море слон, хора. Да. Море слон. Парламент! Тук пускат на... Водата пускат на... Парламент! Дигаме цените! Ей, не са наяда! Пак дигат цените, бе! Не са наядаха само за гушата вися да е пълнен. Ей, тъй, то парламент не са наяди, бе! Уй, че се изнерви, бе! Уй, не са наяда! Вижте, Аре, ма какво става с той ми взема? Втика са да чакам. Новините свърша, ракета ми също още ми взе няма. Бе, какво си ми се развикал, бе? Като искаш да стане по-бързо, стани ми помогни, бе! Седнал вече като някой бей и чака да го сервират. Кой да беше плинтов време? Ей, бей, ама! С голям змей. Ама виснал като по лилей. И кога ще махнеш тази коледа да украса? От 2 месеца ти повтарям. Виж какво, аз съм мъж и има две неща, които не можеш да ме накараш да направя. Първо, да измия чините, да изчистя къщата, да фърля букука, да изкара дрехти, да спростра дрехти, да изгладя дрехти и да си пусна водата в тоалетната. И кое е второто? Да спра да пия. Здравей. И ми стой си гладен тогава. Любовта за нас двамата няма граници, Спаски. Не съм казала, че те обичам. И аз теб. За ракията говорих. Ми стой си гладен тогава. Пак първи. Спаски! Тук в хладилника имаше една луканка, ма. Имаше, ама вече няма. Да не си я дала пак долу на котките пред входа, ма? Не съм, Иване, обаче ако не си забрал, не живееш само ти в тая къща. Че кой друг живее тук в тая къща, ма? Не си дала спалнята на някой под наем. Да, отдадах я под наем. На Георги. Кой Георги, ма? Сина ти. Георги оттегли засето ли, ма? Сина ти, бе! Значи той изял луканката. Ми няма да ходи гладен на училище детето я. Сутринта му я припържих и си я взе на училище. Искаш да ми кажеш, че то слунгур е издукал цяла луканка за закуска ли, ма? Ти добре ли се му даваш толкова смисъл, ма? Той най затова така става, не е такъв маркуч. Не мога да го видя, не мога, така го седя и го гледам. Расте като гъба, стана гъливер. Той не е гъливер, Иване, просто ти си дребен като табуретка. Знаеш, каква табуретка ще ти дам? Табуретка съм бил. Табуретка си ти. Табуретка съм бил аз. Изето ти е готово. Каквото нещо, ма? Каква е тази трива, ма? Ти добре ли си, ма? Аз трива ли ще ям? Аз да не съм овца, ма? Как е метно? То поне да беше овца. Ама си гну. Какво стана, нали за луканка тръгна? Затова тръгнах, ама се върнах да ти кажа, че и аз искам пържена луканка. И аз какво да направя? Отиди си изпъкни главата от туалетната чиния. Какво? Слагай тиганя. Искам като се върна, луканката направо директно да е готова да я сложа на тиганя. Добре, ама трябва да си много бърз. Много ще бъда бърз. Отивам до магазина и се връщам веднага. Слагай. Спаски, слушай. Искам в тиганя да сложиш олио да има. Ма тя до луканката достатъчно мазничко си пуска, бе. Абе, знам аз какво пуска. Искам да има изобилие. Искам олиото, така, искам да се усеща изобилието. Разбираш ли? Искам луканката да я сложиш и после като си пия ракета, не да я гълтам, ами направо така да съм лъскава гърлягата. Слагай. Сега ще му напомня да горе с тигана с соля. Гледай какво става. Малей! Ей, тако с нещо вече не се беше случило. Хора, ще се върна от записът след малко. Ще се върна след около... Ще се върна и сега. Тук сме, хора. Тук сме. Сняг посред зима! Сняг посред зима! Природа се обръща срещу нас. Кога си видял ти тако с нещо? Сняг по никое време. Ама теше! Уния в парламента, къде искат само да лапат, така ще сме. Пази Божия работа, тя ми... Кой си говориш, бе? Ненормалник! Дигна тук целият блок на крака, бе! Каква е тая гиротия? Какво е това нещо, бе?
Ти ми се обажай да не взема стакача горе. Какво да не се обаждаме? Отивай веднага до магазина, Олюто, във време! Не знам много. Тука ми на главата! На мен е салата с домати, краставици, Ще искаме една луканка. лук Каква и да бъде? сирене. Най-хубавата. Е много хубава. 19,79. Българскава. Това е много хубава салата. 20 лева за това пацоли. Нали каза, че искаш най-хубавата? Казах ти да ми дадеш най-хубавата, не най-скъпата. Дай ми най-ефтината. Добре. 16,49. 16,49 за тази луканка ли? Че от какво е направена толкова, бе? Ти направо майка, какви са тия цели тука? Няма ли от нас от 4,50? Кучешка радост. Тази е кучешка радост. Само, че 4,50 беше едно време. Как така едно време аз? Оня един идвах да взимам. Ами цените растат. Нека теб. Уния в парламента не са наядаха, само знаят да дигат цените. Вие няма на кой да приличите, вие сте същите. Зато и никога няма да се оправим. Ще искаш ли нещо или не, че има опашка за теб? Каква опашка? Какво ти става, бе? Няма никой в магазина, само аз и ти сме. А това там какво е? А? Айде бе, какво направи с тази луканка, Олюто, загря 3 пъти бе? Спирай го до нас, Паска, не съм взел луканка. Защо? Защото му казах се натика отзад. Много хубаво. Сега утре какво ще направи на Георги закуска? Мърмарици. Спаски, ти знаеш ли колко е станала една луканка? Да, 16,50. 16,50. Знам. 16,50? Не какво ще иде Георги, ме какво ще иде ни. Това е заради нея в парламента, защото само знаят да лапат и въобще не мислят за народа какво ще прави с тия малки заплати. Заплати се дигна, Иване. Проблема е много по-голям, отколкото можеш да си представиш. Проблема е на национално ниво. Проблема е, че не работиш, Иване. Зато и никога няма да се оправим. И винаги ще сме е така, ще натъпчат. И какво ще правим сега, Иване? Спокойно, Спаске. Всичко съм помислил. И затова се притеснявам най-много. Ще се направим луканки. И как ще си направим луканки? На те ръцете са ти навряни в гъза. И магазини. Сами си правили луканките. Ходили са си купували кайма и си ги пълнили. Така ще направим и ние. Затова, Спаске, отивам за кайма. Спаске, трябва да си горда, че имаш такъв мъж. Толкова съм горда, че няма да къде. Кайма, аз не знаех, че се правят. Дай ми 1 кило кайма. Каква? Най-ефтината. 17,49. Кои са тези свещи, ма? Дали си в пещера? Какво е това нещо? Нали за кайма отиди? Аз Спаске е революционно устройство за кайма, с което можеш сам да си направиш каймата. Мелачка. Взех решение, че ние можем сами да си направим каймата. Едно време хората по пещерите как мислиш, че са били, ма? Сами си правили каймата. Отделно ми искат 17,50 за 1 кило война. Аз да не съм будала. И колко пари дали за това революционно устройство от комунизма? 250 лева. 250 лева! Иване, това са готови луканки за цялата зима, бе! Ама не знаеш какво слагат вътре. Пак по този начин ще мога да държим контрол на цялото производство. Ти знаеш ли въобще как се работи с това нещо? Не. Гледай се очи. Какво, измори ли са? Не, те са маметнали. Устройството е развалено. Как разбра? Ми ти тъпали сма, не виждаш ли, че не излиза каймама? Абе, Иване, ти не трябва ли да сложиш някакво месо, че да излезе кайма, бе? Трябва ми мисо. Какво мисъл? За кайма. Да няма да правиш луканки? Няма да ти кажа. Добре. Какво мисъл искаш? Мисо за кайма за луканки. Аз знаех, че правиш луканки. После да почерпиш, като станат. Колко? 21,99. Какво? 22 лева са мисо, ли? Имаш късмет, че съм в добро настроение и си тук целият магазин ще го направя дарвана, да знаеш. Цени ще ми дигат тук. Като ние в парламента са също. Юрги, защо не си на училище? То пък. Какво училище, бе? Едно време хората по пещерите как са мислили, че са били? Всеки ден са ходили на училище ли? А? В грипна сме. Нещо ми се струва, че ме лъжиш. Един път няма да излъжа и никой няма ми повярва. С кой си говориш, Георги? Баща ми трябват ми пари. Георги, има неща по-важни от парите. Знам, ама да ги водят по хотели и барове, се иска пари. Ко стана, взели месо? Да, ще взема аз. 22 лева месото, ти луда ли сме? Никой месо не съм взел. Ще им пълня гушки само аз. Айде, взел съм само решение. Иван, не само не ми казвай, че си е решил да гледаме прасе вкъщи. Едно ми е достатъчно. Никой прасе няма да гледаме. Ами каквото? Отивам на лов за прасе. Отивам, взем си една пушка и отивам да ловувам. Едно време хората по пещерите как мислиш, че са били?
защото по времето на пещерите едва ли е имал Дай ми една пустота. пушка. 3000 лева. Каква е тази пръчка, Иван? Какви са тия фунийки? На лов за прасе ще ходиш с фунийки, ще ходиш. Какви са тия уши? И това индианско облеклото прасето, като види, то ще се смее. Аз направо не мога да разбера тия увести. Идеално, работи. Това е Димо профил. Харесва ми. Не беше както питах коне, защото не ми се да ходи за YouTube премиум. Много. Стига не мога. Ще изгледам още нови видео. Кои футболисти са умрели? Не. Шериф Фокс. Има 122 000. 1000 видеа. Това е нереално. Шериф Фоксът имаше румтур, хора. Помня, че имаше на когато удари в тухтила си. Нека ходим към гейминг. Бюрото ми. Shadow Hex има видео на него 2. Пак с Shadow Fox на Omid TV. Дали ще намерим арматурата? Ще го напишем. Напишем. Shadow Fox. Сетъпа ми за 10 за надежда. Като виждате, тук излиза на IDBG. IDBG са правят доста образователни неща. Особено да не говорим за Слави Клашърс. 6 страници за мен в тази. Аз съм го гледал. До край за и повече информация за самия сетъп. Хора, днес ще правим така очаквания румтур. Какво?
Ало? Хело? Какво става тук? Добре, окей, може да влезете. Та, имаме и още гости, които явно ще гледат. Добре дошли хора, днес ще правим така очаквания румтур, за който повтарям от септември месец насам. Но това не е най-важното. Най-важното нещо в това видео е днес ще анбоксваме Silver Play бутона за 100 000 абоната. Но като цяло сега ще започнем с самия румтур и ще оставим обаче най-готината част от румтура за накрая, така че изгледайте видеото до край, за да разберете и повече информация за самия сетъп. Но, елате хора сега насам, сега ще разда из моята готина стая. Това е моето диванче. Тук на дивана може да видим две главни неща, а именно тук използваме обектива, който по принцип използваме за видеята. И също второто нещо, това е моят лаптоп, а именно MacBook Air M2. Ако искате да разберете повече информация за MacBook, ако искате да напишете долу в коментарите дали искате да видите ревю на този лаптоп. В цяло е доста готина машина. Ето тук, това е моето легло, на което става магията, наречена спане. Едно от по-готините неща е, че буквално мога да си контролирам осветлението дистанционно, супер готино е. Продължаваме с втората част от стаята, която е всъщност телевизор, който пускам само единствено вечер. Кой изобщо гледа телевизия? Ти гледаш ли телевизия? Абонирайте се! Хора, вие гледате ли телевизия? Аз не. Са ми поне парфюмите. Имам колко парфюма? Имам повече парфюми, отколкото трябва да имам. Главният парфюм, който ползвам е ето този. Каролина Херера. На всеки мъж, момче и каквото и да е, му препоръчвам този парфюм. Абонирайте се! И също да не забравяме да ви кажа, че вече работя с G-Play, така че ако искате да си купите каквото и да е, което ви харесва от моят сетъп, или като цяло каквото и да е периферия, или нещо, може да го вземете от G-Play с код FOX за 3% намаление, така че отивайте, вземете си каквото искате и нали знаете, код FOX. Код FOX задължително. 3% отстъпка, независимо дали има намаление или няма намаление, отивайте G-Play най-горе в описанието. Страшно добър парфюм, спонсорирайте ме. Каролина Херера се казва. Но тук имаме няколко книги, които между другото много препоръчваме тази. Доста интересна книга е и също има доста полезни неща в нея, така че ако искате, може да си я вземете и да я прочетете, препоръчвам ви. Както казах за телевизора, ако ме питате какъв модел е, само мога да кажа Samsung, нямам идея за нищо друго. Както казах, това нещо не се използва, просто стои включено е така. Тук има гирички, да, ще остана. Има гирички. Колко често се ползват? Ползват се понякога. По-добре фитнес. Абонирайте се! Но ето тук имам едно малко шкафче, в което в принцип си държа... Опа! Защо всичко се чупи в тази къща? В което просто си държа някакви рандом неща. Може да ви че държа фиджет спинер вътре и всякакви други доста рандом неща. Тук можем да видим и едните клони, които между другото може да спечелите отново в Инстаграм ми. Последете ме в Instagram paul.martin с 2 нота. Може да запишете за giveaway и да спечелите. Та, последната част е именно какво има отдолу и може би главното нещо е този VR, който VR не се използва. Последния път, когато го ползвахме, беше преди 6 месеца, но има все още интересни игри, на които може да играем. Ако искате да играем на някоя игра, напишете в коментарите дали изобщо искате игри на VR. Долу вече са неща, които просто не са пипани от години. Просто рандом неща, които има, но не са пипани от години. То тук ми е първата някоя мишка и да, мисля, че си личи. Буквално тази мишка е сигурно на 7 години и си е останала тук. Стои си тук и най-вероятно ще си остане тук завинаги. По-големите хора, които ме гледат, тук имам някакви доста стари детски филмчета, които просто са ми останали. И аз съм си ги приел в това малко шкафче, но като цяло съм приел страшно много напълно безполезни неща. Тук долу имаме тази карта, която ми подариха на фен срещата, на която между другото скоро ще видите влога. Нищо, че беше преди около месец, но е интересно, така че скоро ще го видите. Има само едно последно нещо, което ще ви кажа от тази част, а именно някои фенартове, които просто ми дадохте на фен срещата. Благодаря на всички, които ми дадаха фенартове, доста готини, прочетох ги и са като цяло доста готини. А имаше едно момиче, даже което със сигурност се е отделило доста време да нарисувате тези неща. Доста добри. Оп! И също ето тази котка. Като цяло всичките рисунки са страшно готини. Мерси на всеки един, който ми е давал фенартове. Но е топло в тази стая, нали? Буквално. Значи в тази стая е сигурно 30 градуса или повече всеки ден. Аз за това ти казвам.
Да, ще оставим сега фенарто ето тук и нека продължим с следващата част, която е моята екзодия от кутии. Ето тук горе може да намерите моята екзодия от кутии. Защо пазя толкова много кутии? Не искам да ме питате. Имам си кубети, Sunday Heavy, между другото може да вземете смърча, линк долу в описанието. И още 200 кутии на слушалки, просто неща, които не ползвам толкова много. Но ги има. Важното е, че ги има. Абонирайте се! Ако искате, може да вземете мърч, като ето този, не мога да хвана добре, но с доста готини тениски, свичери, също и раници има преди да почне училището, след 3 месеца, така че отидете в сайта на Sunday Heavy и вижте какво може да вземете. Има готини неща. Като мисля, че е време да преминаваме и към най-интересната част, поне за повечето от вас, а именно... самият сетъп. Като да, предполагам много от вас имат въпроси по първото нещо, а именно защо по дяволите компютъра ми лети. Ами, това е много добър въпрос, между другото. Просто спестява страшно място и с това си казах, искам по някакъв начин да не е на бюрото ми, с това, защо просто не лети. Но така се получи, че въпреки това една малка част си остана на самото бюро и в момента изглежда все едно се държи на тази малка част. Изглежда доста странно, ще си призная, но изглежда доста готино. Малко по-късно ще ви разкажа и какво има в самия компютър. Също другото нещо от сетъпа, а именно плейбутона, който след малко ще видите как го анбоксваме. Така че останете до края на видеото. Крам ви. След малко ще стане още по-интересно. Ще прави живот. Самото ли? Не. Абонирайте се! Но нека първо малко ви разкажа за този стол, изпратен ни от White Shark, като между другото стол, използвам го в повечето видеа. Това е RGB стол, доста удобен, може би най-удобният геймърски стол, на който съм седял. И естествено имам и втори стол, както сте забелязали, който обаче втори стол използвам по-голямата част от времето, защото е ергономичен стол и ти държи кръста изправен, затова просто ми е по-удобно да стоя повече време на него. Тук имаме следващата част, която всъщност е моята клавиатура, а именно Logitech G915. Причината, преди която я използвам е, първо, страшно тиха клавиатура, супер готино, много готини механични свичове и бежична клавиатура. Буквално бежична клавиатура е единственият отговор тук. Имам въпрос, кой по дяволите харесва шумни свичове и защо? Буквално защо? Абонирайте се! Естествено преминаваме към следващата доста важна част от сетъпа, а именно мишката ми Logitech G Pro Super Light Wireless. Доста готина бежична мишка, буквално издържа 2 седмици без нито едно зареждане, така че ако търсите бежична мишка, сигурно я препоръчвам. И естествено, може да видите и White Shark. Те нямат бежични мишки, но имат мишки на по-ниски цени и са доста готини. И също да не забравяме да ви кажа, че вече работя с G-Play, така че ако искате да си купите каквото и да е, което ви харесва от моят сетъп, или като цяло каквото и да е периферия, или нещо, може да го вземете от G-Play с код FOX за 3% намаление, така че отивайте, вземете си каквото искате и нали знаете, код FOX. Код FOX задължително. 3% отстъпка, независимо дали има намаление или няма намаление. Отивайте G-Play най-горе в описанието. Ето тук имаме и White Shark клавиатурата, която я използвам като втора клавиатура, просто защото е доста малка, доста удобна, супер ефтина между другото. Това е най-ефтината ми клавиатура от всичките, които имам и въпреки това се стои на бюрото ми. А между другото, аз забравих да ви покажа една друга част от румтура, а именно тук при всичките тайни също имам и още две клавиатури. Едната е... Оле мале, нека по-скоро не изваждам повече неща. Едната е Razer Huntsman. Може да се види, че не съм използвал от прекалено много време. И също другата е SteelSeries Apex 7. Тя е доста готина клавиатура, но просто Logitech я замени. Ето, това е моят микрофон, който сте виждали в повечето видеа, а той именно е Rode PodMic. Страшно готин микрофон. Като цяло вече го ползвам от 3 години и му няма абсолютно нищо. Така че ако ще търсите микрофон за горе-долу добра цена, го препоръчвам. Пак няма да бъде много ефтин, но го препоръчвам. Но естествено това е от този тип микрофони, който просто няма как да върви сам. Ами имам и ето този миксер, който се използва. Чайте да повдигнем монитора, който между другото е Acer 144 Hz. Не съм сигурен точно какъв модел, но Acer 144 Hz. Но да, ето това е миксера. Този миксер помага микрофона да работи. Без него или нещо, което просто захранва микрофона, той няма как да работи. И естествено също важи и за тези
слушалки, които използвам вече над година. Най-добрите слушалки, които съм използвал някога, Bayer Dynamic DT990 Pro. Те също са свързани с миксера, за да може да работят, но са страшно добри слушалки. Може да ги проверите, но за жалост всичко това изобщо не е ефтино. Ако искате същия миксер, слушалки и микрофон, горе ще ви взеде на страна около 1200 лева, но си струва. Веднъж щом ги купите, едва ли пак ще трябва да купувате нещо ново. И също, тук имам едно така леко скрито нещо, а именно моят часовник Samsung Galaxy Watch. Да, фен съм на Samsung. Проблем? Да. Да, имам Samsung, нямам iPhone. Проблем? Добре, шивам се. Абонирайте се! Също ето тук е книгата на Васето, която вече стои от около 2 месеца тук. Защото има 6 страници за мен в тази книга, така че ако искате отидете си я вземете. Проверете какво има. Може да ви изкефи. Отидете. Моите страници са на 160-та. Прочетете първо там. Чухте ли? Но да, след това преминаваме към следващата част, а именно една от моите любими части. Тя е моите часовници, които имам ето тук. Да, не са много, но е готина малка колекция. Опитвам се с времето да апгрейдвам. Часовник, който имам тук, за сега ми е най-добрия, а именно Tissot PRX. Опитвам се лека по лека да ги апгрейдвам. Може би след време, кой знае. Нещо хубаво, времето ще покаже. Но да, останалите часовници не са нищо специално, но просто ме кефат как изгледат, затова съм си ги сложил в кутия точно на бюрото. Ето това тук, а именно главният ми монитор е Samsung 27-инчов с 165 Hz дисплей. Да, помага в CS, помага и в Minecraft, помага... Спра видеото ви, хора, поли простата причина, че трябва да си увелича светлината на телефона, защото имам 5%. Сега ще го включа, разбира се. Зарежда. Да, ще го включа. Пускам ви записа. Всичко, бе, по-добре да имате 165 Hz. Доста готин монитор е и също е 2К резолюция. Оп! И ще седнем на LightShark стола, докато ви разкажа и малко за компютъра, който всъщност има RTX 3080 в него на FG. Чайте да мърдаме тази стойка. Така, летящия холандец. Така. Има RTX 3080 в него, има 32 ГБ RAM, Ryzen 9. Ако ме питате защо е без кутия, не ме питайте. Просто съм прекалено глупав. Абонирайте се! Няма значение, продължаваме напред. Има 850 вата за хранване и също дъното, не съм сигурен какво е. Мисля, че беше X570, нещо такова. Абонирайте се! Ето тук е място, където в принцип стои камерата, с която снимаме в момента, както оператора може да покаже. Също Не дай да го махаш, просто го покажи там. другото. Джизът, казах. Добре. Да, това ще трябва да се оправи. Абонирайте се! Другото много готино нещо от сетъпа, както казах, е ето това лого на Shadow Fox, като ми беше направено от един приятел на Корка, а именно Official Bat 8. Може да видите инстаграма долу в описанието. Прави супер готини неща и за последната година и половина това чудо ми стигна стената. А сега не знам как ще стигне на стената. Ще го оправим по някакъв начин. Абонирайте се! Може ли? Чакай. Правих ли го? Шанса да падне. Има шанса да ми потребва ново лого. Аз съм майстор май. Абонирайте се! И също за гивоя. Хора, запишете се. Инстаграм. Hello. Поста ето тук, долу. В описанието, отидете. Така че последете ме в Инстаграм, харесайте поста и тегнете двама ваши приятели в коментарите, за да участвате за гивоя, защото много скоро ще го изтеглиме. А именно, нека отидем под бюрото и да ви покажа добър, не чак толкова, но добър кейбъл менеджмент, не от най-добрите, но също и в това пликче, ето в това пликче там, ми е волана, но просто ме мързи да го сложа. Ако ще видео с волана, също напишете в коментарите. Като цяло го имам от вече 2 години, но просто не знам какви видеа да снимам с него. Но да, това са главните неща от компютъра и мисля, че остава едно много главно нещо. И това е, нека отиваме да анбоксваме плей бутона. Айде натам. Вие се абонирайте. Чухте ли? Абонирайте се. Само ще тук ли? Ало! Ей, чай. Добра идея ли да му кажа? Не, чай, не е добре. Абонирайте се. Ей! Ела, качвай се. Буквално след 3 минути. Добре, тук е след 3 минути. Чай, може би трябва да взема нож, нали? Те хората анбоксват с някакви карамбити, тук байонети. Аз керамично ножче. Абонирайте се. Точно му звънях. Добре. Хора, предполагам сме дошли до най-очакваната част от видеото. Това е Silver Play бутона. И няма да анбоксвам просто сам, имам тук Самоши
и Терейка, двама доста важни хора от цялото ни YouTube приключение. Кажете здрасти. Здрасти. Вие между някой яли ли сте... да, казаха. Вие между някой яли ли сте креветши с... Абонирайте се! Мисля, че е време. 100 000 абоната, за което наистина искам да ви благодаря страшно много. Наистина, това нямаше да бъде възможно без вас, хора. Искам също да благодаря и на Васето и Монстъра отново, тъй като те са хората, които ми помогнаха страшно много в началото, но сега вече е време да го анбоксваме. Даже, чакайте малко тук съм задраскал да не ми виждате адреса, ама няма значение. Готови ли сме? Първа част отворена. Втора част. Не се опия, бе. Даваш ми зор, накрая ще се... По-малко говорим повече да аз съм нулто. Ето, добре, окей. Втора част отворена. Остава последната част. Чай, аз може и трябва да гледам какво правя. Да, може би е добра идея. Хора, не режете така, както аз режа. Не съм професионален резач. Абонирайте се! Добре, окей, готови ли сме? На 3, 1, 2. Вие ще бъдете първите, които ще видите самия бутон, освен ако не изпадне. Добре! Окей, може и това е момента, в който камерата отива надолу, чакай. Добре, окей. Готови ли сме? 3, 2, 1. Добре бе, за втори път! Добре, обаче виждам, че е точно под това писмо вече е бутона. Добре, имаме първо картичка. Чай, ето е картичката, може да я видите. Естествено, пакетч от Рик. Добре. Честити! Поздравления за това, че постигате толкова много абонати. Поздравления на вашето постижение за толкова много абонати. И ние имаме честта да участваме във вашето постижение. Виж, превеждам си го главата, не знам как. Искаме думички, може да си го прочетете, така. Искаме да се чувствате готино, докато го отваряте с вашия перфектен subscriber milestone, така нататък. Представи си. И ето тук, чайте малко. Значи, ще извадя това, без да гледам към бутона и просто ще го вдигна и ще затворя кутията. И всички няма да видим първо бутона. Ще прочетем това. Така, гледам нагоре, изваждам го и затварям кутията. Оп, добре, окей, добре. Помниш си твоя пръв абонат? Всъщност, това най-вероятно е било майка ми. Оп, това 100-тен абонат? Това ме е лошо, нали? Но, ето тук и писмото. Или си помните вашия 1000 абонат? Всъщност, пак. Проблема е точно, аз като си 1000 абоната, тогава вече започнаха да се вдигат много. Така че там не го помня. Не съм най-добрият ютубър, знам. Шансовете, че ти ги помниш. Да. Но знаем, че сигурно ще запомниш 100 000-ния си абонат. Помня датата, в която я стигнахме. Не успяхме да го стигнем на 24-часовия стрим, но успяхме да го стигнем на деня, точно след него. Феновете си може да сте намерили, докато просто търсят в YouTube, или да са разбрали от техен приятел, или просто в рекомендейшените в YouTube. Я кажете, напишете в коментарите, вие откъде намерихте канала ми през всички тези години, в които сте ме гледали. Да ти дадем този award за 100 000 абоната и да те поздравим с този Silver Creator Award. Поздравления! Продължавай да правиш нещата и давай към 1 милион. Не го пише, но аз казвам давайте към 1 милион. Нека се опитаме да го стигнем. Да, мисля, че това е момента. Аз дори няма да гледам. Хора, вие първи ще видите самия бутон. Така, чакай малко. Готови ли сме? 3, 2, 1, бам! Добре! Сбъркали ли си, бе, ти виж? Не, Ето го чакай, трябва да го изкараме просто. Това е уникално, брат. Congratulations. Както викат там в... Ето го, изкарах го, чакайте. Сега ще го видим. Ето го. Silver Play бутона. Congratulations. Presented to Shadow Fox VE за surpassing 100 000 абоната. Изглежда толкова готино. Няма да лъжа. Хора, това ми е била целта от как ще започнах. Наистина отново страшно много искам да ви благодаря. Това е наистина